В младежкия дом в Казанлък се проведе среща дискусия, проблеми и възможности за реализация на младите хора в община Казанлък. Организатори на форума са Икономическият и социалният съвет и община Казанлък. Целта на дискусията бе абитуриентите от града да коментират с местната власт перспективите за развитие в родното си място и да дадат свои идеи за бъдещето на общината. Пред участниците във форума бяха изнесени резултатите от проведено проучване на Икономически и социален съвет относно нагласите на младите хора, които завършват своето образование за тяхната бъдеща реализация в родното им място. Ние решихме да тръгнем по страната, за да срещаме като медиатори, бих казал, обществени все едно, тези завършващи ученици с техните намерения, с местната власт, преди всичко с местната власт, по няколко причини. Първо, местната власт е нивото на управление, което е най-близко до тях и познава техните проблеми. Второ, убеден съм, че във всички общини в страната има намерения за развитие, които са декларирани в различни документи, които след това стават реалност с финансиране, в това число от европейските структурни фондове, но независимо от добрите намерения и добрите финансирания, интересното е, че младите хора не знаят за тях. Дай Боже в повече общини, местната власт, кметовете, да се срещат не само с представители на бизнеса, на синдикатите, на научната среда и така, но и с младите хора, които предстоят да завършат. И пак казвам, 70% почти от които имат намерение да напуснат населеното място, в което живеят. Защото противното означава да правим нещо като бъдеще за хора, за които не е ясно дали още ще живеят в нашата територия. В срещата участваха още и заместник кмета на община Казанлък по програми, проекти, младежка политика и хуманитарни дейности Лилия Цонкова. Тя подчерта, че общината има цялостна политика по отношение на младежките дейности. Създаден е младежки общински съвет, който взима всички решения, свързани с младите хора в града. Част от общинската политика за младите хора е и създаването на подходяща градска среда, спортни съоръжения и места за отдих на младите хора. Общината работи и активно с бюрото по труда в Казанлък по отношение на всички програми за трудова заетост на младежи до 29 години. Синхрон между образованието и бизнеса на Казанлък е един от ангажиментите на общинското ръководство и в частност на кмета. Галина Стоянова поясни още Цонкова. В тази посока са проведени срещи с бизнеса, с представители на образователната сфера и общинската администрация, за да бъдат търсени мерки за осигуряване на кадри, които да отговарят на потребностите от работна ръка в фирмите в Казанлък. С тази цел са разкрити нови паралелки мехатроника, строителство и архитектура и фризьорство в казанлъшки гимназии. Общината работи усилено и в посока разкриване на филиал на висше учебно заведение в Казанлък, поради голям процент желаещи сред учениците и бизнеса.